Ни гръцко процедура. Ще ме разплачиш, е. Ей, гръцко може! Ще ме разплачиш. Ша, моля ти са. Прати се шапката, шофьора! Прати шофьора да я вземе! Шофьора прати да я вземе! Тя си има шофьора нищо! На здраве! Камерата тук, поне ще ми... Никой няма да... Илия! Запасни моменти тук. Какво викаш? Не викам, правиш на камерата, ще ми запасни моменти тук. Имате ме, че съм много грозен, само е страх от себе си. Ето това снимай, той ти е по-грозен. Не, че само е страх от себе си. Искам да кажа... Чакайте, тук. Дайте на здраве. Винаги ще викаш. Коене? Значи... Заспани, бе? Значи искам да кажа... Добре. Добре. Отиваш да си видиш джинка с шапката. Айде, вие едно песен. Две тогава. Ще пием поне колкото може. Ще пустиш ли, бе? Диджея? Беше хубаво. Пусна ли, какво стана? Ама айде да се види, айде. Браво, браво. Пай микрофони, мали! Айде, бе! Дай, жега! Оба! Ела! Няма да го насипка за кмета! Намести кмета! Кмета! Кмета на свобода! Най-хубавата снимка! Най-хубавата снимка! Аз ще брата почакам. Какво става тука? Дай, бе! Ще моля! Моля се! Ама сега да го бъркам с Моля се! Бе, чакай да се защото не бе!